Лицето, което приближава. Ако ти кажа, че лицето вече се движи, няма да ми повярваш. В част 1 говорих за хора, които виждат едно и също безлично лице без уста, без очи. Но това, което се случва след това, е още по-необяснимо. Няколко души твърдят, че лицето не просто се появява. То сменя мястото си, когато не го гледат. Първо е далече върху мъгла или стена. После е в прозореца. А след миг задаваш рамката на вратата. Най-странното? Хора от различни държави описват абсолютно еднакво поведение. Особено една фраза: появи се поблизо, когато мигнах. Един психолог твърди, че това е масова халюцинация. Но как обясняваш, че всички описват едно и също движение? С една и съща пауза. С една и съща позиция на главата. Има свидетел, който твърди, че лицето се е появило над него в отразяваща повърхност. Но не в огледало. А в очите на друг човек. Какво е това? Халюцинация? Корективен страх? Или нещо, което виждаме едновременно? Ако искаш част 3, пиши в коментарите.